Често домашната пита не става като по учебник. Мезето не е толкова тънко, колкото ни се иска. Оризът на сърмите не е алтенте, но иначе плънката е вкусна. Зелевият сок може да не е съвършен като на тате, но като за първи опит добре се е получил. Бобът може и да ни е постен, но ще го направим пикантен. А баницата я нарязваме нестройно, но така пък ще имаме по-големи парчета. И накрая подреждаме всичко, за да седнем на трапезата такива каквито сме. Защото знаем, че от малките несъвършенства се раждат съвършени мигове. Мигове пълни с уют и мека топлина.